Здравейте, приятели на Wake Up and Startup! От днес може да ни слушате на своите телефони чрез едни от най-популярните платформи за подкаст. В това видео искам да ви покажа как може да ни откриете и да се абонирате за нас в Stitcher Radio Podcast, което е едно от най-разпространените приложения за подкаст под Android телефони, iTunes за хората, които използват Apple устройства и SoundCloud, ако не харесвате някои от предишните ми предложения. За да ни слушате на Stitcher Radio е нужно да свалите приложението и да си направите регистрация. След това в горния ъгъл ще видите търсачка. Щом кликнете на нея, в полето за търсене напишете Wake Up and Startup и изберете предаването. Последната стъпка е да се абонирате, като натиснете плюса в горния десен ъгъл, и това е всичко. Всеки нов епизод ще се появява автоматично в телефона ви и ще може да ни слушате навсякъде и по всяко време. Сега нека преминем към любителите на Apple устройства. Първо трябва да намерите подкаст с приложението, което идва заедно с операционната система. Щом влезете, кликнете върху Search иконката, напишете Wake Up and Startup и натиснете бутона Търси. На екрана ще видите предаването и щом го изберете, единственото, което ви остава е да се абонирате чрез бутона Subscribe. Също така, много бихме се радвали, ако дадете своята оценка и напишете ревю за предаването. Накрая остана да ви покажа как може да се абонирате за Wake Up and Startup и в SoundCloud. След като сте свалили приложението и сте си направили акаунт, натиснете на търсачката и напишете Wake Up and Startup. След това изберете предаването и натиснете Follow. Това е всичко, което трябва да направите, за да се абонирате за нас в SoundCloud. Благодаря ви, че отново бяхте с нас и не забравяйте да се абонирате за бюлетина на предаването, за да научавате всичко първи.